Днес ще приготвим едни от най-обичните американски сладки, а именно Chocolate Chip Cookies. Започваме с маслото и захарта. Разбъркваме ги, докато се обединят, без да очакваме гладкост. Сместа остава леко зърнеста и точно така трябва да изглежда на този етап. След това добавяме яйцето и ванилията. Продължаваме да разбъркваме, докато всичко се смеси добре и този път стане по-гладко. След това започваме да добавяме сухите съставки. Първо изсипваме брашното направо в купата, а към него добавяме и бак пулвера със содата. Разбъркваме на няколко пъти, като ние ги добавихме на 3 части, за да се работи по-лесно и сместа да се разпредели равномерно. Постепенно тестото става по-плътно и придобива типичната консистенция за куки долу. Добавяме шоколадът и лешниците и разбъркваме, за да се разпределят равномерно. След това оформяме тестото на 8 по-големи топки, по около 120 грама всяка. Това е перфектният размер за тези големи, меки и много шоколадови корабийки. Прибираме ги във фризера за около 30 минути, като това помага да запазят формата си и прави текстурата им още по-добра при печене. След като се стегнат, ги нареждаме в тава, като оставяме достатъчно разстояние между тях. Корабийките се разливат понякога при печене. Печем на 200 градуса за около 15 минути, докато краищата станат златисти, а центърът остане леко мек. Като ги извадим от фурната, е важно да ги оставим да изстинат поне 20 минути. Така се стабилизират и стават перфектни, топящи се отвътре и леко хрупкави отвън.